Кашмир – разкъсаното сърце на субконтинента. Въведение. От нощта на 15 август 1947 година, когато Индия получава независимост от Британската империя и Пакистан се ражда като държава за мюсюлманите на субконтинента, районът Кашмир се превръща в епицентър на един от най-интензивните и продължителни териториални конфликти в света. Историята на индийско-пакистанския конфликт не е просто разказ за граници и войни, а хроника за народи, хванати между велики амбиции, пресечени идеали и безкрайни трагедии. Глава 1. Раждането на конфликта 1947-1948. След разделението на Британска Индия, на местните княжества е даден избор да се присъединят към Индия или Пакистан. Махараджа Хари Синг, индуистки владетел на регион с мюсюлманско мнозинство, се колебае. При въоръжено въстание, подкрепено от пакистански племена, той търси военна помощ от Индия, която се съгласява при условие, че той подпише договор за присъединяване. Така Кашмир официално става част от Индия и започва Първата индийско-пакистанска война. Конфликтът продължава до януари 1949 година, когато ООН договаря прекратяване на огъня. Кашмир е разделен от линия за контрол – 2/3 за Индия и 1/3 за Пакистан. Обещаният референдум, чрез който жителите трябваше да решат бъдещето си, никога не се провежда. Глава 2. Втората война за Кашмир, 1965. През 1965 година Пакистан стартира операция Гибралтар, като изпраща военнослужещи в Кашмир, преоблечени като цивилни, с цел да предизвикат бунт срещу индийската власт. Индия отговаря с масирана военна офанзива. Войната е жестока и кратка. В рамките на 5 седмици двете страни понасят хиляди жертви. Под натиска на СССР в Ташкент се подписва мирно споразумение. Линията за контрол остава, но враждебността не стихва. Глава 3. Войната от 1971 и създаването на Бангладеш. Макар че не се води в Кашмир, войната между Индия и Пакистан през 1971 година е повратна. Индия подкрепя бунтовниците в източен Пакистан, днешен Бангладеш, които се борят срещу пакистанската армия. След кратък, но ожесточен конфликт, Пакистан капитулира и се ражда независима държава – Бангладеш. За Пакистан това е унижение, което засилва амбициите му относно Кашмир. От тук нататък напрежението придобива все по-идеологически характер с нарастваща исламизация в Пакистан и засилващ се хиндунационализъм в Индия. Глава 4. Въстание и война в сянка 1989-2000. През 1989 година избухва въоръжено въстание в индийската част на Кашмир. Сепаратистки групи, някои подкрепяни от Пакистан, започват партизанска война срещу индийските сили за сигурност. Гражданското население попада в капан между бунтовници и армията. Десетилетията на 90-те и началото на новото хилядолетие са белезани от атентати, отвличания, изтезания и тежко военно присъствие. Пакистан отрича пряко участие, но множество разследвания установяват връзки с групировки като Лашкар-е-Тайба и Джаиш-е-Мохамед. Глава 5. Каргил и ядрената сянка 1999. През май 1999 година пакистански войници и бойци заемат стратегически позиции в района на Каргил в индийски Кашмир. Индия започва офанзива за възвръщане на територията, едно от най-кръвавите сражения от времето на Втората война за Кашмир. При реална опасност от ядрена война, международната общността оказва натиск върху Пакистан, който отстъпва. Глава 6. Новият век и трансграничният тероризъм. 21 век започва с нови рани. Атентатът срещу индийския парламент през 2001 година и атаките в Бомбай през 2008 година и двете приписвани на групировки, базирани в Пакистан, изострят още повече напрежението. Индия въведе стратегия за бърз отговор и предприема хирургически военни удари отвън границата. Глава 7. Национализъм, ограничения и технологии 2016 до днес. През 2016 година, след кървав атентат в Ури, Индия извършва специална операция на пакистанска територия. През 2019 година индийското правителство отменя член 370 от Конституцията, който дава специална автономия на Джаму и Кашмир. Районът е разделен на две нови територии и подложен на строги ограничения – прекъсване на интернет, масови арести и военен контрол. Пакистан отговаря с дипломатически протест, но не успява да спре действията на Индия. Стълпицата на линията за контрол продължават, вече с дронове, тежка артилерия и сателитно наблюдаване. Епилог. Бъдеще за мира.
77 години след началото на конфликта, Кашмир остава разкъсана земя. Новите поколения растат с наследени рани. Някои говорят за диалог, други все още мечтаят за независимост или присъединяване към Пакистан. Но докато двете ядрени сили държат оръжията си насочени през Хималаите, мирът изглежда като далечен идеал. Само времето ще покаже дали тази светена долина ще познае отново спокойствието или ще остане кървава шахматна дъска между два гиганта от Южна Азия.